Ще ти се получи. Долу. Рък, долу. Долу. Ръчка. Седни. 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 Не се върти, бе, седни. Това ще е трудно. Рък. Долу. Не. Долу. Брайан ще го изкрадне. Намери. Намери рък. Браво. Брайан. Брайан. Стой. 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 Седни. Не стана. Не стана. Чакай. Седни. Долу. Долу. Роки. Седни. Роки. Седни. Браво. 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 Браво на момчетата. Елате. Айде, пак. Долу.